Притчи 7 глава. Сине мой, пази думите ми и запазвай заповедите ми у себе си. Пази заповедите ми и ще живееш, и поуката ми, като зениците на очите си. Завържи ги за пръстите си, напиши ги на плочата на сърцето си. Кажи на мъдростта, сестра си ми, и наречи разума роднина, за да те пазят от чужда жена, която ласкае с думите си. Понеже като поглеждах през решетките на прозореца на къщата си, видях сред безумните, забелязах между младежите един млад, безумен човек, който минаваше по улицата близо до ъгъла и отиваше по пътя към къщата. И беше в дрезгавината, когато се свечери, в мрака на нощта и в тъмнината, и го посрещна жена, облечена като блудница и с хитро сърце, бъбрива и упорита. Краката й не остават вкъщи. Кога по улиците, кога по площадите, тя причаква при всеки ъгъл. Като го хвана, целуна го и с безсрамно лице му каза: като бях задължена да принеса мирни жертви, днес изпълних оброците си. Затова излязох да те посрещна, с желание да видя лицето ти и те намерих. Послала съм легло с красиви покривки, шарени платове от египетска прежда. Покадила съм леглото си с мирна, алоя и канела. Ела, нека се наситим с любов до зори, нека се насладим с милувки, защото мъжът ми не е у дома. Замина на дълъг път, взе кесия с пари в ръката си, чак на пълнолуние ще се върне от дома. С многото си придумки тя го прилъга, привлече го с ласкателството на устните си. Изведнъж той тръгна след нея, както отива говедо на клане или както безумен в окови за наказание, докато стрела прониза дроба му, както птица бърза към примката, без да знае, че това е против живота й. И така сега, синове, послушайте ме и внимавайте в думите на устата ми, да не се уклонява сърцето ти в пътищата й, не се заблуждавай в пътеките й, защото мнозина е направила да паднат ранени и силни са всичките убити от нея. Домът ти е път към ада и води надолу в клетките на смъртта.